Слушай, брат, няма да споменавам. Човека Хикс прошка, може да се досетиш. Слушай, брат, помня лятото, отношенията ни претърпяха провал. Нараниха ме думите, които беше ти казал. И стигнахме, брато, до безмислен скандал. От тогава ми изчезна усмивката на лицето. От фалшиви слухове, пръснати из цялото ни гето. Удари ме вълна от обиди, излезна ти от устата на гадни долни гниди. Приятели, предатели, всички на едно. Всичко вижда се навънка, брат, с просто око, но не спират да продължават. Драма след драма да създават. Кажи ми, брат, какво става? Вместо заедно да градим, всичко се разрушава. Накрая сам ще остана в шибаната държава. Не казвам, че нямам вина и не мисля да се крия. Точно поради този факт за тебе реших в бита да забия. Търсех те навсякъде, но телефона ти все е изключен. Без тебе, брат, живота ми стана много скучен. Не забравям как се убивахме с Райграс и бирите, брат, които пиехме у вас. Но ти изчезна, мислех, че за кратко ще си пас. Чаках ден след ден, час след час, но така и не се появи твоя глас. Не спират да ми липсват моментите в нашото махале. Спомена не изтива, запечатан в моето сърце. Исках да се върнеш, но ти не пожела. Помислих си, че тогава времето му не е точно сега. Година, две, три, заобиколен от самота. Чудех се, какво се случи с моето братле. Самотата не спираше яко отвътре да ме яде. Но знам поне, че като мен ти не си сам. И че като излезнеш винаги с тебе някой. Поне, брат, аз това го знам. Просто искам да върна назад всичките ни дни и да видя, брато, защо ти така яко се промени. Вярвам, рано или късно всичко ще се нареди. От сърце ти пожелавам жив и здрав ти бъди.